Здравейте, дами и господа! Днешното несериозно ревю. Правиме ревю на Opel Corsa 1.7 DTI. Ето. Нека ви запозная с собственика на колата. Това е Мартин. Застани за инстаграма, Мартине. Миналия път имам лоши спомени. Хвана го. Опа. Това са да карам собствениците и с колата. Около тъмно този път. Не разполагам с много време за това. Пускаме фенери, кое какво мога. Ремонтирал съм не един път. Двигателя загрел, железарки, 14-ки, напекли спирачки. Заде са ти... добре. И отзад са ти 14-ки, добре. Место отзад има и то доста, честно казано. Пред си е удобно, ако трябва да съм честен, мога да фиксираш много неща, може да ги персонализираш. Седалките, сума ти работи, волана. Така че колата, честно казано, си е доста добра. Пусни да видим колко светят фаровете. Дълги, а това са къси. Не нещо кой знае какво. Нещо кой знае какво, да. Колата, коя година? 2001. Колата е 2001 година. Тези ключи. Не знам какво гледаш. Доста запазена, доста хубаво лопаче, без нито една ръжда. Нали сега има малко тук проблеми по боята. Е тук отгоре. Нормално, ай все пак колата е стара, трябва да се съобразяваме с това. Много яка екстра, която мога видите, е, че точно тази кола с толкова дойде след това. Абсолютно и с толкова тази кола дойде с осветление под седалките. С толкова. Колоните са избушени и затова ползваме алтернативи, като това. Какво ви казвам? Хубава работа, ама циганска. Ево, бако си персонализира отвътре. Разходите са малко. 5 на 100 извън градско. Градско не съм го мерил. Някъде толкова. Двигател 1.7 DTI. 75 коня. Толкова. Го намери. Багажника. Втори му стойката да е. Ще държим. Добре. 1.7 DTI. Не е кой знае какъв двигател, но върши доста добра работа. На турбото се включва малко преди 2000 оборота и дърпа за толкова малко кола, честно казвам, си дърпа. Тони 2300. С много екстри, като на резервуара, ако имате клопави ръце, може да си свалите това капачките. Няма как. Чекалите, можеш ли да ни направят нещо? Не, ако сме много... Ние ще ги сгазиме. Антифриз. Има и тука, както е в миналия епизод. Между другото, ако не сте гледали миналия епизод, върнете си и го погледнете, заслужава си да се види. НР! О, курво! И Energy. И така. Нещо друго да кажеш за колата? Не, освен че може да спиш в нея, ама по труден начин. Приготвил съм тук възглавничка, имаме крик. Продадоха ни го без оригиналния крик, така че ние си взехме крик за 2 тона. Ого! Може да се изкъпеш тук. Возега. Пожарогасител има. Аптечка има 2. Компресор има. И тук там е някоя добавка за дизела също има. Дириме си партньори. Ако могат Opel да не станат партньори, много важно нещо, къде са на тия коли, че задните чистачки ни работят 99% от случаите. Нека виеме тук дали работи. И работи. Даже и течно си има. Абе нема. Абе ако е до там ще има. Абе нищо не пуща. Абе. Има малко засъмна. Заеби. Оправяме се. Верно, добре, че съм кръстил ревютата на сериозни ревюта. Сега много важно нещо, къде трябва да знаете за тази кола е, че колата загрява бързо. И то много бързо. Много е нестабилна на завой, е много лека. Това го разбрахте от преди малко.
Ёб твою мать!